Доброе утро! День 8. Тръгваме си. Прибираме се даже. Не се прибираме, ама. Отиваме до Рупите. Да видим къщата на баба Ванга. И след това ще се отправяме към Панагюрище. Посетихме къщата на Ванга. И сега отиваме към София. Решихме да караме по магистралата. Не през Боровец там нататък. Като никога ми се съгласи да минем по магистралата този път. И така. Зари 5000 км. На КТМ 100. Честито. Скоро ще цъкнем и 2000 от нашата обиколка. Крайна сметка ми стигна картата с памет. Имам още един час за снимане. Тук не знам по какъв път сме. Нов е. Натоварен е. Тунелче! Четох, че преди да влезеш в тунел, мали, има яко движение напред. Преди да влезеш в тунел, трябва да си затвориш едното око и като влезеш, нали, да го пуснеш, за да имаш едното око нощно виждане. Да, това чето. Интересно нещо. Опитах се да го направя този ден. Не знам дали ми помогна особено. Като гледаме какъв е трафика към София, май се отказахме да минаваме през София. И ще минем през Велинград. До сега си карахме добре. И сега нещо там. Има ремонтни дейности. Хората са много толерантни. Направим впечатление сега. Всеки се свива да ни направи място. За да минем ние. Даже дори когато идва кола отпред, той се свива в дясно, дава ми мигач, просто е така да мина между него и насрещу на къщата кола. О, божешко, едва се качвам пак. Защо ме блъскате, господине? Пак се наядохме. Похарчихме си последните пари. Поне ни е пълен резервуар. И... Ох, гаскам вкъщи! Без повече спирки никъде. Че... Ох, затушавам са бъдкирки. Подводница. Майка ми вече няма търпение да ме види. Каза, че е забравяла, че има дъщеря. Въпреки, че и се обаждах всеки път, когато тръгнем и всеки път, когато пристигнем. Даже понякога се чувахме по още няколко пъти. Но... Нали? Това не е достатъчно за нея. Решихме да минем през Белово, защото пътя не е чак толкова натоварен, колкото през Велинград. Ама... Има много пясък! И е гаден пътя! Ами така или иначе, ако не внимаваме за трафика, ще внимаваме за пясъците. Се трябва да внимаваме и бъжи. Това е. Ако искаш да оцелееш на пътя, трябва да внимаваш. Никой не ни е длъжен да ни пази. Ако ние не се пазим, какво искам? Да, хората може да са толерантни, както одеве ви споменах, че ни правят път, свиват се.
съобразяват се с нас само до там. До там е тяхното задължение, свършва до там. Другото си е наша отговорност. Защото ако ние не се пазим, как да очакваме другите да ни пазят? Къде спираме и защо спираме? О, Боже! Едно служебно ключе! Не знам, но вече на толкова села и градове им запомних имената, че със сигурност съм много добра на държави, градове, села, реки, животни. Играли ли сте тази игра? Много е яка. Винаги селата ми остават празни, ама... Или градовете са ви някакви такива по-големи, че ми се повтарят. Ами сега аз съм яко заредена с нови знания. Мале, колко ми е странно да карам по познат път. И сега какво? Боже, аз имах работа. Имах университет. Е, това е да ти се прочисти тотално мозък. Много добре бих казал. Така, много ми хареса екскурзийката, хора. Беше уникално, даже не мога, още не мога да разбера, че свърши и какво. Утре се събуждам и няма да карам мотор едно от 300 км така, преход. Много странно. Свикнах се така с това ежедневие. Имам чувство, че сме някакви пътешественици, които сега се завръщат в родното си място, родителите им ги чакат, близките им с нетърпение да им разкажат как е било по далечните страни. Ето не страни ми, те я знам, там където са ходили да им разкажат как е преминало пътешествието, лава, бала. Много се радвам, че направихме тая обиколка, беше уникално преживяване. Такова нещо няма как да се забрави. Днешните дни не съм ви казала да харесате влога, да се сабскрайбнете, но като за финал на това пътешествие, ако сте изгледали всичките влогове и са ви харесали, най-вероятно вече ще сте се сабскрайбнали, но ако не сте, направете го. Имам около 7 часа и половина материал за обработка. Не, супер много време ми отнема това. Трябва да имам да измием моторите. Ама нямаме пари. Мале, отдаде в Юндула си похарчихме последните парички. Едно левче нямаме, разбира се. Трябва да идем да вземем от нас кинти. Че моторите са ни гробища за домашни любимци. И добре дошли в Панагюрище! Обиколката ни е завършена успешно! Ами това е, драги приятели. Оставяме багажите, моторите да мием, прането. И така. Какво да ви кажа? Ето ми количката ме чака. И не съм те карала цяла седмица. Ай!